Три. Здравейте, приятели! Чувствате ли се понякога уморени, неинициативни, уморени от живота като цяло? Мислите ли, че нещо може да ви помогне да излизате от тази депресия и да се енергетизирате, да погледнете живота и да бъдете живи и готови за предизвикателства и нови успехи? На пазара е новият Energy Kickers 80 Hours Energy Spray. Той ще ви помогне в черни дни, в зимни депресии, в есенни депресии, против акне и депресивна меланхолия. Само с 5 пръскания под езика. Some chicks on the backside. Само с 5 пръскания под езика вие ще получите невероятен ефект. No jitters, no crash. You know what I mean? Хей, човек, ти имаш нужда от това. То ще ти помогне. Имаш нужда от тази енергия. 8 Hours Energy Spray. Сам на пазара. От производителят ще остане неизвестен. Ми тъпо.